Ето че поредицата със специални видеа, посветени на отделните функции в Galaxy AI, е почти завършена. Или поне за сега. В следващите минути обаче ще си поговорим за това какво се промени за тези 3 месеца от премиерата на серията Galaxy S24. Първите смартфони на Samsung с пакет от базирани на изкуствен интелект X3. Превъртаме лентата назад до 17 януари, когато в Сан-Хосе, Калифорния, Samsung представи флагман устройствата си Galaxy S24, S24 Plus и S24 Ultra. Заедно с тях дебютира и Galaxy AI. Богат набор от подпомогнати от изкуствен интелект възможности, които усъвършенстваха някои досега познати и предложиха съвсем нови екстри в мобилните ни устройства. Тогава това бяха първите и единствени три смартфона, които поддържаха Galaxy AI, като функциите за превод включваха 13 езика. Днес обаче ситуацията е доста по-различна и пакетът AI възможности на Samsung вече е достъпен за много по-широк кръг продукти Galaxy. Ето и подробностите. В края на март, т.е. около 2 месеца и половина след дебюта на Galaxy AI, функциите пристигнаха и за редица устройства на Samsung от 2023 година. С апдейт до потребителския интерфейс One UI версия 6.1, пакетът беше добавен за предходните флагмани Galaxy S23, S23 Plus и S23 Ultra, както и за техния подгласник S23 FE. Актуализацията получиха също сгъваемите модели Galaxy Z Fold 5 и Galaxy Z Flip 5, а също и таблетите Galaxy Tab S9, Tab S9 Plus и Tab S9 Ultra. Ако вие използвате устройство от изброените и все още не сте обновили софтуера му, можете да го направите като влезете в настройки, софтуерна актуализация, изтегляне и инсталиране. Тук вашият смартфон или таблет Galaxy ще провери дали актуализацията е налична и ще можете да я свалите, като се изискват няколко минути време и един автоматичен рестарт. Ето, например, как работи една от популярните функции на Galaxy AI върху сгъваемия Galaxy Z Fold 5. Става въпрос за Circle to Search with Google, която позволява да откривате информация за всичко, което виждате на дисплея на смартфона си, независимо дали сте в галерията си, в браузъра, в някое друго приложение или въобще където и да било. За да активирате Circle to Search, трябва да задържите пръст върху Home бутона или в централната част на основата на екрана, ако използвате навигация с жестове и сте скрили бутоните. Следва да оградите обекта на вашия интерес и готово. Резултатите излизат пред вас, без да е необходимо да напускате приложението. Можете да не ограждате, а просто да подчертаете или задраскате нещото, за което ще търсите в Google. Има малка особеност, когато използвате Circle to Search with Google на големия сгъваем дисплей. Тук Home бутонът е в десния ъгъл, а ако използвате навигацията с жестове, зоната върху която трябва да задържите е централно в основата на екрана. И понеже този сгъваем дисплей поддържа използване на стилус, можете да активирате Circle to Search и с S Pen, след което с него да оградите и нещото, за което ще търсите информация. Голямата новина от последните дни е, че Samsung ще продължи да разширява списъка с поддържащи Galaxy AI устройства. При това не само с бъдещи модели, а с такива от предишни години. Стана ясно, че в началото на май се задава апдейт за серията Galaxy S22 от 2022 година, а също за сгъваемите Galaxy Z Fold 4 и Galaxy Z Flip 4, както и за таблетите от серията Galaxy Tab S8. Актуализацията за тези продукти ще бъде отново до One UI 6.1. Функциите за превод в Galaxy AI стартираха с 13 езика, на и от които могат да превеждат. С някои техни разновидности те са 17. Този начален списък, разбира се, предстои да бъде разширяван, като се надявам много скоро да имаме новината, че се задава и българският. Преди дни стана ясно, че преди това Samsung планира да добави още 3 езика – арабски, индонезийски и руски, както и 3 разновидности на поддържани вече езици – австралийски, английски, кантонски и канадски френски. Всички те ще се появят като допълнителни езикови пакети преди края на април. След това, в рамките на тази година, към Galaxy AI ще бъдат добавени още румънски, турски, холандски и шведски, както и традиционен китайски и европейски португалски. И така, това беше най-важното, което се случи с Galaxy AI през първите 3 месеца, откакто Samsung пусна този пакет X3 за своите устройства. През май базираните на изкуствен интелект функции ще са достъпни за 20 модела Galaxy,
а поддържаните езици с техните разновидности ще са близо 30. В коментарите отдолу ще се радвам и вие да споделите дали имате някои от вече поддържаните смартфони или таблети Galaxy и кои от текстрите в Galaxy AI са най-ценни за вас. За мен в ежедневието най-полезни или тези, които използвам най-често, са функциите Circle to Search with Google и AI редакцията на снимки и клипове. Напоследък се опитвам да преминавам по-често и към браузъра на Samsung, за да мога да ползвам обобщаващата статии функция, част от Browsing Assist.